Здравейте! Сега ще ви покажем как да си направите този симпатичен дядо Коледа. Първо, необходим е лист във формата на квадрат, за предпочитане цветен от едната страна. За по-лесно може да използвате този, който сме приготвили. За да започнем, трябва да обърнете листа с цветната страна надолу. Най-напред прегънете квадрата по двата основни диагонала. След това завъртете листа така, че надписът Весели празници да сочи нагоре. Сега ще направим шапката на дядо Коледа. За начало хванете горният връх на листа и го пригънете навътре, така че да стигне до центъра на квадрата. После хванете същия връх и го обърнете обратно нагоре, така че да стигне до края на листа. След това върнете обратно надолу и прегнете същия връх до средата, до сгъвката, до която в момента сте направили. След което навийте бялата част, докато се открие надписът Весели празници. След като шапката е готова, ще направим бърдата на дядо Коледа. Затова трябва да хванем долния тръп на листа и да го прегънем навътре, така че да стигне до горният ръб. После взимаме същият връх и го връщаме обратно надолу, така че долният ръб да стигне малко над края на листа. Брадата също е готова. Остава да направим ръцете и тялото. Затова трябва да обърнем листа наопаки с цветната страна нагоре. Ще започнем с ръкавите, които ще направим като хванем страничния тръп и го прегънем навътре, така че да се образува тънка бяла ивица. Правим същото нещо и от другата страна. След това взимаме единия край на листа и го сгъваме навътре, така че горната част да съвпадне с централната ос. Сгъваме по същия начин и от другата страна. Следва да направим ръцете и тялото на фигурката. Това става като хванем единия тръп на листа и го сгънем навътре, така че външният край да стигне до бялата черта тук. Разгъваме обратно и правим същата сгъвка и от другата страна. Следва да завършим ръцете, като хванем долната част и я сгънем нагоре и по диагонал. По същия начин и от другата страна. И нашият дядо Коледа е готов.